рекламата, обаче ще погледнем отново към старата ни столица. Велико Търново, Мартин Георгиев включваме, защото на днешния ден честваме годишнина от първата българска конституция, която е учредена, написана, приета в именно Велико Търново. И днес старата ни столица всъщност е града, в който се провеждат редица чествания, освен празника на юриста. Марти, какво ще ни покажеш сега във второто си включване? Какво се случва в Велико Търново? Здравей, основното събитие започва в Велико Търново в момента. Открития урок пред деца, ученици, може би те наистина са най-важните, на които трябва да се отправят посланията от към историята, назад в историята, 145 години от написването и приемането на Търновската конституция. Добромир Джуров и Иван Хаджи Великов са от фондация Деконво, които са мои събеседници, които ще ни покажат една своя инициатива. Правят корици на новата конституция, смисъл нова визия на старата конституция. Да познаем книгата по корицата. Всъщност опаковката е много важна, господа. Така ли е? И какво представяте в тази идея? Защо се спрехте на корицата? То съдържанието е ясно. Да. Здравейте, честит празник на всички българи. В края на миналата година попаднахме на едно проучване социологическо на Българския институт за правни инициативи, което казва, че българите не се интересуват много от конституцията като цяло на България, което нас доста така ни шокира и решихме да намерим по-нетрадиционен начин, с който да покажем конституцията на България, да предизвикаме интерес към нея. Поканихме 7 различни визуални артисти на България, много известни имена, които да дадат своя интерпретация за това как да изглежда корицата на България, на конституцията. Това, което направихме и държим в ръцете си с две от тези корици, биха могли да бъдат разгледани всички на сайта konstitucia.com, а първите 100, които са заявили, ще я получат безплатно. А дизайна на корицата е много важна част от всяка една книга и ако я разглеждаме като цяло, като един общ продукт, смятаме, че това ще предизвика интерес към хората да я отворят. Сега ще тествате обаче пред деца тук, защото те са много важни. Те са младите хора. Те са зет поколението. Те са поколението на изкуствения интелект. Само не ми казвайте, че изкуствен интелект сте му дали да прави корица. Опитахме и в лабораторна среда, така при висока хигиена на труда, експеримент. Помолихме така популярния чат GPT първо да си самонапише заданието, а след това неговия колега Midjourney и да го изпълни. И? Получи се доста цветен така и доста еклектичен резултат, но важното е, че новите трендове, новите тенденции тук отново изпълняват ролята, както и целият проект, ако съдим книгата по корицата, на визуална кукичка, с която да привлечем вниманието върху основния закон, чието познаване е от основно значение за социалната, правова и демократична държава, която България се опитва да бъде. Добре, толкова. Нека да видим. Това е обичайно, що гол е стандартна корица, лъвът, съдебна палата, това, но това, което вие представяте пък вашата версия, е малко по-различна. Да. Тя е на Текла Алексиева, една от най-популярните художници на България, направила стотици корици. Тя показва връзките, линиите в нашето общество между нашите права и задължения, които именно са описани в тази книга, която препоръчвам на всеки българин да прочете и да се запознае с нея. Това е много тревожно. 90% въобще не се интересуват от конституцията, така ли? Така е, но именно за това опаковката, както нали, съответно и по-модерните похвати, ще ни помогнат да обясним колко важно е това на пръв поглед тъничко книжле на децата зад нас, които... Само да кажем, актуалната конституция или Търновската конституция не е опаковата? Това е актуалната конституция, която всеки може да си купи съвсем скоро по книжарници. След промените ли? След промените, да, след промените. Има я и в аудиоверсия, записахме я в аудиоверсия и съвсем скоро ще я качиме онлайн, така че който не иска да чете, може и да я изслуша. Актьори ли не ехте? Ива Папазова, актриса, която се справи страхотно, така че съвсем скоро, както казах, ще може да бъде и чута. Благодаря ви, че ви откъснахме. Вие отивате и започвате урок. Успех ви желаем да познаеш конституцията по корицата. Както разбрахте, 7 издания, 7 версии на актуалната конституция след промените ще бъде разпространена от фондация Деконво, които са тук, за да си представят своите корици.
Благодаря ти много за тази информация. Разбира се, и в новините ще имаме място за Велико Търново през днешния ден, денят на Конституцията.